Оста хора с Ники Вод и си огрифа собствената къща. И то без да искам. Сега трябва да правя ножици, да хода до джунглата. И добре хора, сега тръгваме да изкачим Еверест. То пък се стъмни. Защо нямам късмет в живота на Майнкрафт? Ако чувате телевизора, нямам, защото тук някакъв бунт правят нова. Някакъв тъп фундат. Не искам да ми се спална крипър. Хайде по-бързо, давай, газ, 4-4. Да се наядеме. Да се огледаме. И да покорим Еверест. Добре, там беше. Чакай да се претерена. Еверест! Ето, дами и господа, колко е висока Еверест. И ние ще го скачим само с меч, кирка, факли и коки бинс. Да го начем изключим. Какво? What the fuck? Добре, за първи път виждам такова нещо. Хайде, можем да изкачим всичко, като сме единни. И ако грифам. И трябваше, искам да се махнеш. Така. Еверест! Това ти ли си Еверест? Сега го гледат, объркал съм планината. Ще съм изкачил и Рила и Еверест. Ще съм известен. Не. Това ще паднах. Хайде сега на дървото. Можем! Ние знам, че не можем. Моля те! Не сме още готови. И Еверест! Здравей! Аз изкачих най-трудната планина. Не, къде да знае. Сега ще направя една снимка. Колко съм готин. Няма да се правя. Изкачихме Еверест. Сега искам да ходя там да видя какво беше онова. Не. Искам горе. Искам да съм Спайдърмен. Ще скачам по дървета. Или да съм Веном. Черният Спайдърмен ме поя. И апдейтнат. Успях ли? Не. Това е защото ми лагва. Ще спра клипа на пауза и се кача. Ама не искам. Не, хайде де! Така. И да продължаваме като Venom 961. Той прави много яки клипчета, посетете му профила. Хайде! Добре. Това беше грубо. Гоу! За всеки случай ще си държим меча. Не! Жив ли съм?
пещера ли? Добре, къде имаш кол? Колче, кол! Давайте, кол! Не искам монстъри. Петър Васлав, Долна Петиева. Колко готино име. Едно, две, три. Нищо не става. Хайде сега Рио Родок да изкачим. Това дори не знам какво беше. Айде, мога. Не мога. Мога бе. Къде ми изкачите? Там някъде. Правилно ли съм разбрал? Ще скочи във вода! Колко мило за мен. Нямаше нужда. Не, наистина нямаше нужда. Пещера ли? Това какво? Моята пещера слава. Пещера. Дук. Кастурка, бяла спетната кастурка, с две липила пет, тук мацена милуцка, сетих най-напет. Бебецето. Бибие. Добре, в този епизод направихме нещо много готино, изкачихме Еверест. И ще копаем. Забрах нещо. Къс спринт. Ще взема това и тези. Ще оставя това и това. Сега да си направим мината фънки, стил 70-те. Малко, бавно по бавно. Всичко ще го